част. Ти нема пипаш, брат ми, Цецо, момче. Маяно, я мога да убием и да ти сежем, бе. Ти знаеш, че седи ще трепем. Ако не съм я да ги трепем. И да, веднага гол. Веднага гол, хора. Какво да ви кажа, все пак съм си пълно хора. Мило пъти умирам, както винаги. Какво очаквате от мене, лога? Давай да брат, съкни не! Той май излезна пак от играта, я да видиме. Да. Не, излезна, окей, да, аз си цъкам самичко. И сега сме трима франковци, направо ги тепим всичките. Не. Поне имаме Дайнамайк. И тази забрах името. Също още един франкин, бе. Не ме интересува важно, че имаме Дайнамайк. Дайнамайк, бата, седи като неподвижен. Това му убия. Дайнамайк, давай, брат. Да, бата, много смутен Дайнамайк. Аз ще пускам се поправя, да. Ще видиш. Толкова сигурно аз си нямат идея с кой ютубър играто. Те си нямат на никаква идея. Франк, умигай, бе, бата, умигай, бе. Умигай, бе, бата, бе, умигай, бе. За кой ми падна цвета. Пъти под наш отбор седат бата като неподвижни стълбове. Давай. Не може. Почему ты не играешь? Опа! Сега ще вземем ето Данабол късля. Опа! Ехо, играме. Още малко до 3000 купи не остават, хора. В това видео да имаме... Сега лайка, е лесна работа. Котните и бумля, искам си да направиш. Сигурен си? Ето сега тук да вземем това. Франк и направо съм
out. Takedowns left. Oh, ne! Double takedown. Atacada. Минус 4 куба. Затарам точника във франк. А вие ако не са абонирали за този канал, с към банката и оставите лайк, няма да гледате такива яки видеа. Back on the grind. First takedown. Four takedowns left. Не буду себя пангать. One takedown left. Сейчас побьем. Откат его. Не направим 2300 купи и видеото приключва. Опа, зомби. Ой, ние сме за много добри между другото нашия отбор. О, Франк, тук ли си, бе, момче? Ей, компания тук, бе, я. Да не станах някоя про тук, бе, момче. Наравно сме, да, знам. Опа! Биха ни! Пак ще играем. Седна игра хора. И бието приключва. Не ставете лайк, хора, моля ви. Моля ви, поне тази игра да победим, така че ставете лайк, айде. И веднага да го четеме. Наравно сме. Интернета нещо не се видим още. Значи на кой си канала, момче? Аре, бихме ги.
Doszło mi. Piszcie mi to w komentarzach, da jeszcze otworim cele, tak pas na video. A ja, kogo abonujcie z kanału, mam to ciao.